Убеден съм, че концепцията всеки един да поеме поста и да води клуба в рамките на една година е най-правилното нещо, и който не е минал през този пост не знае ангажиментите, не знае отговорностите, не знае колко е важно да обединяваш приятели. Беше една много интересна година, много динамична. Пожелавам на Явор годината да бъде интересна, но изпълнена с много позитивни събития. Да. Яворе, приятелю, познаваме се от толкова много години и за мен е истинска чест да мога да ти връча оберлицата. Господин президент. Успешна служба! Мога ли, знам, че не сте приключили преди Явор да каже каквото има да казва. Една специална значка съм приготвил за него. Всъщност тази значка я носих аз, когато аз бях президент. Беше изчезнала, или поне мислих, че е изчезнала. Тя е много специална, защото тя пише, че е за клубен президент. Аз вече няма да я нося. Сега надявам се втори път да не се налага. Но тя е оригинална от една от конвенциите на Ротари и я намерих и искам да ти я дам, като те моля да се предава на следващите президенти. Ето я, ето я значката. Сапфира е значката и ако позволиш да ти я сложа. Съжалявам, че не я намерих миналата година. Не може малко още за ще го я дам на него, па той да можеше и той да ти я сложи. Ти пожелавам ти да си поне толкова успешен, колкото Илян, защото той много дигна лета. Благодаря ви и специално за Илян, за страхотната година и за това, че винаги е бил към клуба и с духа си, и с присъствието си изключителен наш приятел. Сега е време за веселба. Благодаря ви, приятели. Аз съвсем накратко само ще кажа. Много пъти съм чувал тази сентенция: ако искаш да стигнеш бързо, тръгни сам, ако искаш да стигнеш далече, тръгни с приятели. И благодарение на вас в Ротари, в нашия клуб, осъзнах какво значи. Благодаря ви, ще се постарая да предам клуба така, както го получих от Илян. Благодаря.